днес отново е време за молитва. Исус каза: Аз съм пътя, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Нека да чуем думите на 56-я псалм. Смили се над мен, Боже, защото човек иска да ме погълне. Всеки ден, като воюва, ме притеснява. Неприятелите ми всеки ден искат да ме погълнат, защото мнозина са онези, които с гордост воюват против мен. Когато съм страх, на Теб се уповавам. Чрез Бога ще хваля думите Му, на Бога уповавам, няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Всеки ден изопачават думите ми. Всичките им помисли са за зло против мен. Събират се, спотайват се, наблюдават стъпките ми, сякаш причакват душата ми. Ще се избавят ли чрез беззаконието? Боже, повали с гняв тези племена. Ти си преброил скитанията ми, служи сълзите си, сълзите ми в съда си. Не са ли те записани в Твоята книга? Тогава ще се върнат неприятелите ми назад в деня, когато те призова. Това знае, защото Бог е с мен. Чрез Бога ще се хвалят думите му. Чрез Господа ще хваля думите му. На Бога уповавам. Няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Върху мен, Боже, са моите оброци към Теб. Ще Ти принеса благодарствени приноси. Понеже си избавил душата ми от смърт, няма ли да избавиш и краката ми от подхлъзване, за да ходя пред Бога в светлината на живите. Амин. Нека да чуем и отказ от Евангелието според Марк 5 глава от 1 до 20 стих. И така минаха отвъд езерото в гадаринската страна, и като слезе от ладията в същия миг от гробищата, излезе насреща му един човек с нечист дух. Той живееше в гробищата и никой вече не можеше да го върже дори с верига, защото много пъти го бяха връзвали в окови и с вериги, но той беше разкъсвал веригите, изчупвал оковите и никой нямаше сила да го укрути. Всякога нощем и денем в гробищата и по хълмовете той викаше и се изпонарязваше с камъни, а като видя Исус отдалеч, завтече се и му се поклони и изкрещя със силен глас: Какво общо имаш ти с мен, Исусе, Сине на Всевишния Бог? Заклевам те в Бога, не дей ме мъчи. Защото Исус му казваше: Излез от човека, душа нечисти. А Исус го попита: Как ти е името? А той му каза: Легион ми името, защото сме мнозина. И много му се молеше да не ги изпраща вън от страната. А там на хълма пасеше голямо стадо свине. И бесовете му се молеха: Прати ни в свинете, за да влезем в тях. Исус им позволи. И нечистите духове излязоха и влязоха в свинете, и стадото на брой около 2000 се спусна по стръмнината в езерото и се издавиха в езерото. А онези, които ги пасяха, побягнаха и известиха това в града и по селата. И жителите дойдоха да видят какво е станало. И като дойдоха при Исус, видяха онзи, който преди беше обладан от бесове, с когото беше легионът, да седи облечен и с ума си, и се изпълниха със страх. А онези, които бяха видели, им разказваха за станалото с обладание от бесовете и за свинете. И те започнаха да му се молят да си отиде от техните предели. И когато влизаше в ладията, този, който преди беше обладан от бесове, му се молеше да бъде заедно с него. Той обаче не му позволи и му казал: Иди от дома при своите и им кажи какво е направил Господ за теб. Как се смили на теб. И човекът тръгна и започна да разгласява в десетоградие какви неща направи с него Исус. И всички се чудеха. Амин. Нека да чуем сега и отказ от книгата на Тома Кемпийски «Подражание на Христа». Откъсът е озаглавен за търпимостта към чуждите недостатъци. Недостатъците, които човек не може да поправи у себе си или от другите, трябва да се понасят с търпение, докато Бог отреди другояче. Мисли, че може би да е по-добре така, за да бъдеш изпитан и упражнен в търпение, без което заслугите ни не струват много. Трябва обаче при тези трудности да се молиш Бог да ти помогне да скротост да ги понесеш. Ако някой предупреден веднъж или два пъти не отстъпя, не дей се препира с него, но повери всичко на Бога, да бъде волята му и да се прослави във всички свои раби, оня, който знае да превръща злото на добро.
Стреми се търпеливо да понасяш недостатъците и слабостите на другите, каквито и да са те, защото и в тебе има много неща, които те на свой ред трябва да търпят. Ако не можеш сам да станеш какъвто ти се иска, как можеш да изискваш другите да вървят по волята ти? Охотно искаме другите да са съвършени, а собствените си грешки не поправяме. За другите имаме строго мъмрене, но на нас, да смъмрят нещен. Не ни харесва голямата свобода дадена на другите, но не щем да ни откажат онова, което ни се иска. Искаме те да бъдат под строги правила, но не търпим ние самите да бъдем ограничени от правила. От това ясно се вижда колко рядко обичаме ближния като себе си. Ако всички бяха съвършени, какви случаи за търпение заради Бога щяха да ни дадат другите? Сега обаче Бог е отредил да се научим да носим един другим от тъготите. Тъй като никой не е без недостатък, никой не е без бреме, никой не стига сам за себе си, никой не е сам за себе си достатъчно мъдър, но трябва един друг да се носим, да се утешаваме, да си помагаме, да се получаваме и предупреждаваме. В злочестини най-добре се вижда колко добродетел има всеки човек, понеже обстоятелствата не правят човека слаб, а показват какъв е той. Нека да се помолим. Милостиви Господи, ние ти благодарим за нашите брати и сестри, с които ти си ни свързвал да съставляваме членовете на Твоето тяло. Благодарим те, че ти си надарил всеки един от нас с различни дарби и таланти, така че взаимно да се допълваме. Да можем да носим теготите си един на друг, да споделяме радостите си, да си помагаме в пътя на нашето духовно израстване, да се придружаваме един друг. Благословено е това, че си ни свързал с толкова много хора. Този град, в нашата страна е по лицето на целия свят. Благодарим ти за тялото на Твоята църква и за това, че ни учиш всеки ден какво представлява истинското общение. Молим те за този час да благословиш болните и страдащите, да ги изцелиш и да ги привдигнеш. Молим се за тези, които са преследвани заради вярата си. Молим се, Господи, пази всички нас от злото. Оставяме се в Твоите ръце и се молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Нека Божия Дух да бъде с вашия дух. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.